обаче всички 100 кила, бай. Килата, бейби. Вие слушате една продукция на Джаго Ентертеймент. Аз съм килата, робота, лика ми на банкнота. Банкнотата в клуба играе роля на хубота. Муската си штур, щото штурия черпи скока. Принцесата от кока спира на всички тока. Красива е без грим, пуши без дим. Тя е нещо нечина, но кредитна карта без пин.